Добре дошли в Линшо на лов част 2. Честно казвам, имам толкова много дрехи, че най-вероятно няма да ми стигне времето и ще трябва да направя и част 3. Но сега ще пробвам абсолютно всичко, което си взех от втората употреба. Тук има някои мои стари дрехи също. Ако си харесате която идея от дрехите, които покажа, може да си ги закупите на Linshop.bg. Почнем с роклите, понеже са най-лесни. Имаме ето тази прекрасна синя рокля. По етикета размер S, само че според мен е повече като M. Продължаваме натам с тази бяла рокля и тя се води S размер. Тази рокля според мен е перфектна за морето. Продължаваме с тази сладка лятна черна рокличка. Бих я стайлнала ето така с корсет. По етикета XS. Добре, продължаваме с ето тази черна рокля с ей такова. На мен тези са ми малко странни, за това не я носа, но иначе е от Shein, S размер. Добре, продължаваме с ето тази, която е малко по-есенна рокля с дълъг ръкав. Тя по принцип е даже още по-дълга, само че аз съм я навила нагоре. Ето това ми е визията за нея с корсета и с кубиките. Тя мисля, че е M размер, но е такъв еластичен, качествен материал. Мисля, че всеки би се събрал в нея. Ето да и видите сладката якичка отблизо. Имаме още една лятна черна рокличка, е с размер, само че тази е без ръкави. Така бих я стилизирала тази рокля с фишнет и с корсет. Ето я последната рокля, ето тази сладка розова рокличка, която за съжаление не ми става да я пробвам. Води се 32 размер, което мисля, че е два пъти XS. Мале, събрах се! Никога не се отказвайте от мечтите си, деца. Ето. Малко не мога да вдишам в нея, но ето я. Добре, продължаваме натам с горнищата. Имаме ето това тънко тояге. Има ето такива разкъсани детайли по него. И се води размер S по етикет. И ето това е последното горно. S размер, розовко. С качулчица си има даже. Остана ми още малко време, така че набързо ще ви покажа още 3 блузи. Имаме тази. Имаме ето тази с розовия баркод. И последно имаме ето този котешки свичер с ушички на качулката. Останаха ми поне половината неща, имаме топове и поли, които не изпробвах, така че харесайте за част 2. Ако сте си харесали нещо от дрежките, които показах, може да си ги купите на Linshop.bg. Ето така изглежда инстаграма. Може да очаквате първия дроп днес в 6 часа и ако има много голям интерес, мога да пусна втория дроп още утре. Така че харесайте и цъкайте плюса, ако искате част 2, възможно най-скоро. Благодаря ви за подкрепата и thanks for watching! Bye!